Дата 5 март, около 15 часа, температура около 15 градуса. Пчелите са на поилките вече. Едната поилка е червената, е с йод. Пет-6 капки йод на 1 литър вода, а другата поилка, 5 литрова, е с варена коприва и на 5 литра около 200 грама захар, за да може да привлече пчелите към поилките. И опора беше заплачила дупката. Това са поилки за пилите, ги водят, но са много удобни за пчелите. И бе по-голям литраж, разбира се. Тези така са по-удобни за носене. Ето виждате, където е захарния сироп, какво става работа, как е работата. В смисъл, той е много рядък, но все пак всичко добро, колеги, успех!